значение. Защо се съдихнем? Въз основа на какво? Те са на тези деца давали крести с пари. Една улица има... 10%, ако бяхте инвестирали, тези работи нямаше да ги има. 10%, не 15%. Ама излезе един списък. А ви само събирате. Ама излезе един списък. Ама излезе един списък, че са вложени по 1,5 милиона в улици. Прео на 8 улица, миналата година, 1,5 милиона са вложени, а ние си я правихме 8 улица. И ние дадахме парите. А не още нас. Една случина. Да, Леко се е похвалил начин на вашето. Не, извадиха списък от общината и значи се карат. Разбирате ли? Да, за това. А ние дадахме, ние си платихме за улица. Кой за 3 квадрата да барака плащаме? Ама ние сега плащаме 600 лева, данък плащаме. Ние плащаме над 1000 лева. Колко квадрата ви нас трябва? 200 лева.